тръгваме за Расъл Кайма да печеме пържоли. Или така нареченото барбекю. Натоварили сме колата за половин час и така, ще ходим на плажа надалеко, на другия край на държавата и си печеме пържоли да се върнем. Ето го Дребомир. И мъшмело ще ли се направя, кажи. Само че първо трябва да спреме да си купим малко бензин и да купиме лед за пържолите. И си вземем стола. Айде, готово заредихме. Тръгваме ли? И така, 4, 15, 16, 16 и 16 се изнасяме и трябва да търсим бензин, че сме на изпарение. Продължаваме напред. Това е Global Village. Global Village. Ах, ето е газостанцията. И сипваме бензин. Да видим колко струва бензина. Hello! Full tank special, please. How much is the... 2.1? 2.2. 2.12. Ето така, готови за път. Ето го и малкия пор. И пор ли си, бе? Искам да ми прочетеш сега тия думи. Оле, тук не може да чете още. Ако го гледаме, това е с 15 години, сега да вече е професор. Хай, дръж. Мами иска фиала коса. Кажи нещо и ти на 15 години, години по-старата си версия. Вече си имаме нов шофьор. Червена пустиня с хубави зелени дръвчета. Стигнахме. Има доста хора на плажа. Малко слиза. Сега почваме да разтоварваме. Уууу, затънах целия. Ние ще готвим на телефоните като гледам. Слънцето изчезва. Започваме. И почваме да разтоварваме. Дано да се изпече работа. Да, сега ще направим масата с столовете. Какво да изтриеш? И чешмата. Абе, майка ти. Ето ги голямото барбекю. Марти, какво ще ядеме? Кажи, какво ще ядеме? Какво ще пече, тати, кажи? Пържоли. А, така. А, Марти, какво е това? Огнепаляча. Разкажи, какво ще правиш? Ох, ще се мъча да паля огън, обаче това не знам какво ще прави с него. Дядо, машината нещо не работи. Дядо, за български вятър. Става. Голям огън, а? Да. Е, това е много яка, бе. Това е много яко. Звънни на тати да победи, да ни види. Ей, огнярче! Да!
Не искам да играя тати на мечката игра, искам да си покажа огъня. След много използване на тази машина, дето духа, най-накрая почнахме да имаме истински огън. Инстантски ли? Май виждаме ножа. И какво правим? Правим огън! Какво ще правим с този огън? Ще правим... Пържоли. Пържоли, да! И печено машмело. И печено домаче. Добре. Не върви. Братка се налива с отровна захар. Топличко е, защото иначе е много студено около нас. Има още посетители. Добре. Виждам. Ето, това е останало от огъня. Радка дояжда пържолите. Всичко е изядено почти. А този малкият се крие в багажника на колата. Ей, да не прегруса с сока. Влизай и лягай да спиш, че трябва да пътуваме пак за Дубай. О, не падна. Абе, не е паднал на доста глад. И така, до тук бяхме. Трябва сега да си починеме и да тръгваме по дългия път за Дубай. Се прибрахме. Късно вечерта. Прияли. Някои се спали.